Този виж колко е интересен. Бавничко се движи, не е нещо бързо, нещо. Както бяхме във Венеция. Как правят може и по-бързо. Да. Различно. Все пак е тур, да. Пък и на него не му опасва да е по-бързо, защото трябва да отиде много далеч. Гледай големи сгради, красиви сгради.